Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 17-я псалм, стихове от 1 до 6. Послушай, Господи, правото, внимавай към вика ми, дай ухо на молитвата ми, която произнасям с искрени устни. Нека излезе присъдата ми от присъствието ти, очите ти нека гледат справедливо. Изпитвал си сърцето ми, посетил си ме нощно време, опитвал си ме и не си намерил в мен никакво зло намерение. Мислите ми не надвишават устата ми. Колкото до човешките дела, чрез думите на твоите уста, аз опазих себе си от пътищата на насилниците. Стъпките ми са се пазили здраво в твоите пътища, краката ми не са се подхлъзнали. Аз те призовах, Боже, защото ще ми отговориш. Приклони към мен ухото си и послушай думите ми. Амин. Нека да чуем сега и откъс от Евангелието според Лука, 8 глава, от 4 до 15 стих. И понеже се събра голямо множество и идваха при него от всеки град, каза им притча. Сеячът излезе да сее семето си и когато сееше, едно падна край пътя и беше стъпкано и небесните птици го изкълваха, а друго падна на канарата и щом поникна и съхна, защото нямаше влага. Друго пък падна сред тръните и заедно с него пораснаха тръните и го заглушиха. И друго падна на добра земя и като порасна даде плод стократно. Като каза това извика, който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха за значението на тази притча. Той каза, на вас е дадено да знаете тайните на Божието царство, а на другите се проповядва с притчи, така че като гледат да не виждат и като слушат да не разбират. Ето значението на притчата. Семето е Божието слово, а посятото край пътя са тези, които са слушали. Тогава идва дяволът и отнема словото от сърцата им. Да не би да повярват и да се спасят. Падналото на канарата са тези, които когато чуят, приемат словото с радост, но те като нямат корен, временно вярват, а когато настане изпитание, отстъпват. Падналото сред тръните са онези, които са слушали и като си отиват, задушават се от грижи, богатства и житейски удоволствия и не дават озрял плод. А посятото на добра земя са тези, които като чуят словото, държат го в честно и добро сърце и дават плод със търпение. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, четвъртък, 14 октомври. Бях на плажа и се наслаждавах на красотата на Божието творение. Влязох във водата и почувствах силата на вълните. При всяка нова вълна се издигах и после отново стъпвах на дъното. Беше много забавно. Реших да вляза по-навътре, за да се нося по водата спокойно. Сравних това преживяване с отношенията си с Бога. Когато се приближавам към Него, преодолявам вълните на живота по-лесно. Не се удрям в дъното при всяко предизвикателство. На по-дълбокото можех смело да гледам вълните. Когато се задълбоча в Божието Слово, товарът става по-лег. Всеки ден се уча да намирам радост във вълните и да позволявам на Бога да облегчава товара ми. Той очаква да направим първата крачка към дълбокото. Понякога предизвикателството е твърде голямо, за да се справим сами, но Бог винаги е с нас. Господи, помогни ни да се приближаваме към Теб и да облегчаваме товара си, като разчитаме на Твоята помощ. Амин. А мисълта за деня е, когато се приближа към Бога, товарът ми олеква. Нека да се помолим. Господи Боже мой, ние Ти благодарим за това, че ни напомняш, че Ти си този, който облегчава нашите житейски товари и ни помага да преминем през житейския си път. Ти си този, който е близо до нас непрестанно и не ни помага да се отчаем, но ни вдигаш всеки път, когато сме паднали и ни дава сили, за да можем да продължим напред. Благодарим Ти, че това правиш и през днешния ден, Господи Боже наш. Ние не бихме могли да се устремим към ежедневните си задачи, без да те помолим за Твоето благословение. Бъди с нас и ни помагай, давай ни мъдрост и ни напътствай. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.